Здравейте, скъпи приятели! Добре дошли, аз съм Тариан Сараф и за мен е огромно удоволствие и привилегия да ви приветствам с добре дошли в Синегранд, в Рингмол. Изглеждате прекрасно тази вечер. Радвам се, че можем да бъдем заедно в една специална седмица. За всички нас изгледахме едно чудесно състезание за Гран При на Сингапур. Една седмица, в която се насладихме на грандиозния успех на Никола Цоло в испанската Формула 4. И една седмица, в която отбелязваме 23 години списание Клуб S1. Преди да започнем от името на нашите партньори, абсолютно всички имате възможността за това да вземете участие в едно състезание по картинг на 26-ти, което ще се проведе тази седмица. До 26-ти имате възможността за това да запишете своите квалификационни обиколки, като в, на картинг трасето при нашите приятели от София Картинг Ринг от името и на Коко Върбицелиев. Когато сте написате, естествено трябва да информирате за това, че тези обиколки, които ще запишете, ще бъдат в така опита ви за това да се, за да достигнете до състезанието, което е на 26-ти. Победителят от него ще получи награда от Керхер. И така, сега, естествено, голямото събитие, голямата причина, поради която всички ние сме се събрали днес заедно. Една рубрика, която е добре позната на всички ни, една рубрика, която абсолютно всички обичаме, защото благодарение на нея имаме възможността за това да се доближим още и още до Формула 1. Става въпрос, естествено, за рубриката на един човек, който като зодия е Телец, като баща и приятел е страхотен, като Формула 1 и като значение за Формула 1, поне според мен, той никога не се е съгласявал с тези думи, но според мен, а и мисля и според всички вас, е легенда. Да приветстваме, естествено, инженер Иван Тенчев. Така, ако може да започнем нашия разговор, естествено попита Иван Тенчев, всички вие имате възможността за това да задавате своите въпроси, вдигнете ръка, когато имате такива, но за да може да започнем дискусията, Иване, може би на първо място, здравей, как си? Разбира се, как оценяваш целият този дълъг път на списание Клуб S1, вече продължение на 23 години? И първо благодаря на всички, че са тук, благодаря за доверието. И благодаря на всички, които толкова дълго време ни помагат и работим заедно. Има доверие в това, което получават като информация и има доверие в начина, по който, който се справяме. Благодаря ти за представянето. В крайна сметка, как да кажа, те 23 години минават като, като един ден. Нали? Както казват древните китайци, не знам дали Конфуций го е казал или някой друг, но когато човек върши това, което обича, той всъщност не работи. Няма нито един работен ден. Така че аз от 20 няколко години нямам един работен ден. Занимавам се с хобито си. И в крайна сметка, по един или по друг начин, си мисля, че това се предава към труда, който, който все пак полагаме. Иначе, какво да кажа, да, хубава седмица напрегната, винаги е хубаво, когато имаме рожден ден. Винаги сме се опитвали да правим нещо, свързано с тази годишния, от времето, в което имахме клуб в центъра на София. Правили сме картинг състезания, правили сме кинопрожекции с, разбира се, подходящи филми. Сега се очаква да излизат още доста интересни подобни филми. И сега решихме да направим тази жива среща с част от вас, хората, които задават въпроси в интернет, които са страшно много и на които, както и да се опитваме да отговаряме с ресурсите, които разполагаме, не можем да отговаряме веднага. Просто най-добрият начин за подобна комуникация е една подобна среща, на която да зададете въпросите си и веднага да получите отговор. Защото всяка друга обработка е доста по-сложна и не можем веднага да, да отговорим на интереса и на конкретното питане. Да, имаме някакви идеи за това. В много близко бъдеще, след толкова години, ние бяхме едни от първите изобщо в медиите, свързани с Формула 1, които правят подобен тип комуникация с читателите си, да отговарят и да имат някаква така интернет платформа. Сега в момента всички правят нещо подобно. Започнахме с едночасови сесии, много дълги, много протяжни, с адски много въпроси. И сега просто тя след всяко състезание в рамките на няколко дни вече да се търсят отговори на въпроси, но пак казвам, това не е поне за нас като
ресурс, като възможности не е толкова лесно. И се надявам, че поне с такива срещи, с някакви директни отговори, може да стане комуникацията по-бърза и по-приятна за всички. Затова сцената е ваша, така че когато имате въпрос, дигнете ръка, ще дойдем с микрофони и ще можете да си зададете вашия въпрос. И преди да получим първия, Иване, измина състезанието в Сингапур. Изключително драматично от гледна точка на развоя му, на дължината, в която се проведе. Но един шампионат, в който очакваме Макс все пак да вземе титлата предсрочно. Говорили сме и в ефир. Доминацията, която имат Red Bull до този момент през сезона, не значи, че сезона беше праволинеен или че нямаше необходимата интрига, нали така? Не, дори в години, в които Формула 1 изглежда малко много подредена, с ясно изразен фаворит, винаги има страшно много събития и движения, които в следващите етапи от развитието правят състезанията още по-интересни. И сега беше така. Сингапур беше един много интересен уикенд, в крайна сметка не само заради времето, но напрежението в падока беше много голямо от гледна точка на това, че непрекъснато се говореше за евентуалното нарушение на бюджетния таван, поне до момента, до който сега започваме този разговор. Нямаше информация точно последно ФИА какво ще оповести и какви санкции след това ще има. И винаги си има това напрежение и това очакване как точно ще се развият събитията, още повече, че големия фаворит Макс в крайна сметка не направи добра квалификация заради пак промените пък във времето. Или този дъжд всъщност не позволи да изчислят точно количеството гориво, правят и те грешки, нищо, че са в перфектна форма и нещата станаха много-много интересни. А иначе вече самия ден притеснението беше много голямо, нашия самолет беше същата нощ и буквално не можахме да догледаме последните няколко минути, защото трябваше да тичаме до летището. Това си едно вътрешно такова допълнително напрежение, което съществува на много състезания. И по различен начин виждаш как хората събират багажа и тичат, защото няма как при един час забавяне този трафик, 100 000 души на пистата, които си сипват в един момент в метрото и в колите и става много сложно. Така че това е. Сингапур си е Сингапур, там е много интересно самото състезание, различно, то започна скучно, но след това се разви интересно. И всяко едно състезание има своята специфика, своя аромат, своя така различен начин на присъствие на Формула 1. Формула 1 е като, смеем се с приятели, че е като манастирите. Нали? Няма манастир построен на лошо място, няма състезание от Формула 1 на лошо място. Този ред на мисли, много говорихме и в хода на уикенда за това, че огромно изпитание пред пилотите и пред отборите заради климатичните условия. Ти беше там, може ли да ни разкажеш повече за това какво е усещането там на писата и през какво трябва да преминават пилотите в тези условия? Ужасно е, просто това е, бил съм и в Малайзия и то не веднъж, но Сингапур с тази страхотна влажност, човек просто си потява непрекъснато. Пилотите губят страшно много флуиди в състезанието, 23 завоя, не можеш да сбъркаш нито един момент. И в началото наистина всички са малко по-предпазливи. Това се и подредиха и никой не бързаше да атакува и да прави нещо необмислено. Просто се пазаха гумите, всеки изчакваше максимално да използва ресурса, те започваха да работят все по-добре и все по-добре. Тогава, когато се износваха, нали, когато Хамилтън се обади и каза в крайна сметка, казах ви, момчета, не са това гумите. Окей, гумите са използвани интермедии, а не тези, които ми сложихте. Така че тия детайли винаги са много интересни. В първия момент всеки се чуди защо в крайна сметка пистата започва да изсъхва, а целта е друга, но всяка гума има много различна специфична структура, дебелина на протектора, слоеве различни, когато условията са подходящи точно за това състояние на гумите, тя да можеш да ги контролираш по най-добрия начин. В момента реално гумите са отново ключов фактор за това да успяваш във Формула 1. И пак беше и този уикенд подобна тема, нали? От различна перспектива, но в крайна сметка пак работата с гумите решаваше
позицията ти на пистата. И мисля си, че силите бяха до такава степен все пак изравнени, защото ние говорим за доминация на Red Bull и на Макс, но ако Шарл не беше в по-мократа част на пистата, не се беше забил във водата и не беше загубил ускорение, беше повел спокойно темпото им, беше достатъчно добре евентуално да спечелят състезанието. И важно уточнение за формата тази вечер. Може да си говорим естествено за случващото се в сезона през тази година, естествено, както и на абсолютно всички останали теми. Първенството за развоя му до този момент и за битката на Red Bull и на Ferrari, защото Red Bull безспорно свършиха отлична работа през тази година, но някакси и задачата им беше улеснена до голяма степен вследствие на всичките грешки в екипа на Ferrari. Да, мисля си, че първенството започна много обещаващо, с малка разлика между Ферари и Red Bull. От една страна, с грешки от страна на Red Bull, Ferrari 50-50 в началото, но след това постепенно просто картината се промени, така че Red Bull подредиха доста добре работата на отбора в стратегиите, в всички компоненти. Ферари направиха серия от грешки и тръгнаха доста хаотично да търси допълнителна скорост, което според мен доведе до допълнителни проблеми с излизливостта, докато при Red Bull някакси всички промени, които правят по колата в хода на сезона, даваха по-добри резултати. И това доведе до вече една страхотна комбинация, която редко се получава в Формула 1, но става много добър автомобил, подходящ за пилот, който се намира в превъзходна форма, и тогава картината изглежда наистина много по, как да кажа, доминираща е позицията на лидерите спрямо това, което реално е. Защото ето сега в едно конкретно състезание на тези условия, нали, на СПА беше друго, в Унгария беше различна картината, но тези условия и Макс нямаше практически никаква възможност да прескочи всички останали и да стигне до предната позиция, което само по себе си говори, че окей, те са пред всички останали, но не чак толкова много. И при конкретна ситуация нещата изглеждат различни. Ако Ферари бяха успели да вземат по-добре пистите, на които те имаха доминираща позиция, примерно Монте Карло или Унгария, и картината щеше да е много различна. Сега те имаха набор от компоненти, които доведоха до това изоставане, плюс и пилотски грешки. Сега дали пилотските грешки са свързани с това, че колата е била много на ръба като настройки, като начин на работа, трудно да се каже, но тя беше по същия начин настроена и в състезанията, в които спечелиха. Така че трудно е да кажеш, че нали, доминацията е толкова голяма и се дължи единствено и само на това, че да речем миналата година са изразходвали няколко милиона повече. А кой изобщо това е случая? Представете се и вие и вашия въпрос. Приятно ми, аз съм Иво Иванов и първо адмирации за това, което правите вече 23 години и повече. Да. Лично аз съм голям фен още от годините, в които списанието почна да излиза. Това беше 99-та, ако не се лъжа. Точно така, да. Да, мисля, че имам един и два пропуснати броя, само по независещи от мен причини. Въпросът ми е малко по-страничен, но ще опитам да го свържа с това, което казахте за техническото развитие на отборите през годината. И по-скоро аз исках да попитам, когато говорим като цяло за пилотите и за как се развиват те с годините, ако ще ми с различните ери, в които навлиза спорта, любопитно ми е да разбера вашето мнение за това съвременните пилоти, ако трябва да ги сравним примерно с предишните поколения и примерно най-близкото поколение около 2000-та година назад, да речем на Шумахер, на Хил, на Сена и така нататък, техническата им подготовка и реално по какъв начин или въобще могат ли те да допренесат за, как да кажа, за развитието на отбора до степен, в която те дадат разликата технически. Говориме за развитието на автомобила, ако ще. В много по-малка степен, отколкото преди. Значи, първо една най-малка част от пилотите и в миналото, и в настоящето са се интересували от самата техника, как работи техниката.
Повечето пилоти, примерно Рони Петерсон, нали, 70-те години, има уникален усет към управлението на колата, към плъзгането на задницата, към това да я кара по един великолепен начин. Въобще не го интересува ъгъла на предното крило, твърдостта на окачването и всички неща. Той слиза от колата и казва добре е или не е добре. Фитипалди се опитва, примерно, те са отборници в Лотос в началото на 70-те, да разбере повече детайлите. Кара колата, опитва едно, друго, трето и не може да стигне времето на Петерсон. Просто усета, който някои пилоти притежават, е такъв, че те просто карат колата каквато и да е тя, както и да е настроена. В по-съвременния свят Фетел е примерно един от пилотите с най-дълбока такава техническа култура. Значи той се интересува от абсолютно всеки детайл. Шумахер беше същия. Дали? Той може да чете цяла нощ телеметрични данни, разпечатки и да търси причина за това защо един завой го минава така, а не точно както иска и какво трябва да се промени в техниката, да. Не само в него. Той може да опита да се адаптира, но освен това може да помоли и чисто технически да разбере как да направи колата по-бърза. Сега от най-големите звезди в момента Макс е по-скоро като Петерсон, в смисъл такъв, той почти не навлиза в тези детайли. Хамилтън е може би някъде по средата, както и Алонсо. Алонсо в по-голяма степен по-скоро може да търси някакъв детайл, но не чак толкова много, колкото Фетел. Другите от младите момчета, Ръсел примерно също е с така добра техническа култура. Разликата между предишните поколения пилоти и модерните пилоти е в това, че някога пилотите, не случайно направихме и този път броя ни, специалния хартия, който решихме да направим, е свързан с шампионите. Като прочетете биографиите на състезателите в миналото, ще видите, че голяма част от тях, преди да стигнат до Формула 1, имат много-много опит житейски, различен от това да бъдеш един картингист, след това да отидеш в Формула 3 и до Формула 1 и реално светът ти да е затворен. Аз изпълня един мой разговор с Макс, едно интервю преди няколко години, и аз го питах, добре, ти в тези години, окей, баща ти те натискаше, ясно, но въпрос е, в всичките тия години не си ли се замислил за нещо друго, да правиш нещо друго, да се занимаваш, да му кажеш, гледай си работата, искам да правя нещо съвсем различно. Той каза ми не. Никога не съм искал нищо друго, освен това. Нали? Сега дали той е по някакъв начин действително деформиран от баща си или не, е друга тема, но въпрос е, че той е силно концентриран върху това, което прави. Нали? Хамилтън е същия в крайна сметка. Той от съвсем малък започва да се занимава само с това, амбициран и работеш в това да успее. Нали? За него те реално в момента почти никой от тези момчета не е завършил реално училище. Нали, Дани Крят го питах, окей, ти баща ти архитект в примерно Италия, и той каза, аз завърши като частен ученик. Те почти всички завършват като частни ученици. Нали, Никола Цолов, за когото си говорим също, и той така, той е частен ученик, той няма как да... Няма времето. Няма, да. А Найджел Менсел е инженер и е работил като инженер. В смисъл, започва в Лукас, нали, работи и след това чак някаква кариера прави и продава си къщата, там залага я, за да почне да се състезава. Нали? Така че има разлики в това. Да, има разлика и в това отношение. Истината е и друга, че сегашните пилоти са много по-добре подготвени и много по-добри като пилоти, като завършени състезатели от всички онези, за които си говорим в миналото. Нали? Те са легендарни, но това постоянство, този начин на работа, на мислене, на хранене, на непрекъсната подготовка, те са 100% концентрирани върху това, което правят. В миналото не е така, нали? Марио Андретти лети събота, неделя до щатите, състезава се, отива да си строи къщата, после се прибира на другото състезание. Сега не е така. Единствено Хамилтън опитва и разчупва този кълъп, нали? Той, когато отиде в Мерцедес, една от причините, между другото, той да отиде в Мерцедес беше точно тази, че там имаше повече свобода. Можеше да отиде на Метгалата в Нью-Йорк и след това да се върне да се състезава в Сингапур. Прилион ден и с това нямаше как да стане. Благодаря.
Така че това са, това са ни неща такива, нали, просто поколенията, света е различен. Но сега, за да успяваш във Формула 1, трябва да си просто непрекъснато само 100%, абсолютно. Ето сега, да речем, Сингапур, нали, та, каква храна, колко калории, какво количество вода, колко часа, нали, за да запазят европейския ритъм. Сега, днеска всички са в Япония, нали, Хонда и така нататък, влизат в азиатско време. И пак храната, светлината, количеството вещества, които се отделят в организма, и това се изчислява, и то се взима пълна картина в компютъра, как точно работи организма им. Това в уния години, кой се интересува, или когато Джеки Стюарт започва да тича, примерно, по пистите, след края на тренировките, нещо, което в момента правят адски много хора в падока, и журналисти, и механици, като свърши деня, минат и съпъсващите си серии, тия неща, и той трябва, може би, да скаже, тичат по пистата. Просто слагат си екипа, маратонките, влизат в форма, за да са всички в оптимална форма физическа. Преди ние тичахме преди началото на чемпионата. Джеки Стюарт на времето почва да тича, и ти всички го гледат като как? Ние сме състезатели, караме коли, какво тичаш като лекоатлет. Просто няма такива неща, но това е, света се променя, и те момчета в момента са много различни. Много благодаря за въпроса. Джентълмена на четвъртия ред, да. Втора вечер от мен, Антон се казвам. А, понеже говорим за пилотите и поколенията, за бих искал да попитам, има ли пилоти, които идват отдолу, от малките формули, които вие очаквате, че ще са голяма работа във формула? Както беше Хамилтън, Ръсел, бих сложил, че е такъв пилот, може би още не се е доказал. И може би малко по-конкретно да разкажете какво евентуално би предстояло на Никола, ако успее. Честно казано, в момента, нали, говори се много за Сърджент, примерно. Говори се много за... Няма обаче в такава голяма степен звезда и ясно изразен талант. Пиастри беше последния по-скоро. Пиастри, да. Пиастри, за което се говореше, че е супер. Макар че Пиастри... Хамилтън, когато беше във Формула 2 и състезанието примерно беше в Турция, тук до нас, или когато той направи едно от най-великите състезания изобщо за мене, и преди да стигне Формула 2, и то пък точно тогава се случи, че не бяхме супер натоварени и го гледахме цялото в прес-център. Хамилтън още от картинга буквално се усещаше, че е примерно страхотен талант. И искахме интервю с него, и тогава Уил Бъкстън, който сега е нещо като, как да кажа, работи водещия за ФОМ, да, водещ, тогава беше, отговаряше за Формула 2, и Уил Бъкстън каза, който искате друг, само не Люис. Люис не може, той е специален, той е през секретария на Маклара, говорете. И, окей, не че не може, но въпросът е, че в момента поне не се очертава така такава звезда, както беше той. За него се знаеше. Неосиньо Пике тогава би състезанието също беше така, нали, покрай баща си се очертаваше като някакъв талант, но не беше същия шум около него. Сега в момента наистина Пиастри, може би да видим до година какво ще очакваме от него, но дори неговите резултати не са тия, които имаше, да речем, Люклер. Люклер също още с пристигането в Алфа Ромео се знаеше, че то е нещо невероятно. И Ферари го пуснаха буквално в Алфа Ромео, за да видят толкова ли е добър. И сега не знам от това поколение. Те са много и са много, наистина много подготвени, но си взимат точки един на друг. Юки Цунода също изглеждаше много талантлив в Формула 2 миналата година, по-миналата всъщност. Но в Формула 1 нещата са много различни. Не можем да кажем, че така се вижда. Сега за Никола всички стискаме палци. Дано да има, как да кажа, да има шанса да успее да влезе в добрия менеджмент. Това е от което зависи. Значи, спомням си един разговор с менеджера на Кубица. Значи, Кубица, баща му е един от доста богатите поляци в 90-те години,
човек се занимава с компакт дискове, които тогава знаехте как се правят, нали, какви пари се правяше от този бизнес. Но и неговите ресурси не са били достатъчни и кубица да стигне до Формула 1. Но те го откриват в доста ранен етап от кариерата му. Даниеле Морели се казва неговия менеджер, и той разказваше как те са подбрали 5 момчета от малките формули. И казва, ние ги виждахме, че са талантливи, че са добри, и решихме да инвестираме в всеки един от тях. И тогавашните нива, да речем, са били 500 000 в Формула 3, 1,5 милиона в Формула 2 на човек. Инвестиция, която те след това се избиха с 20% от заплатата, която от всяка заплата на кубица. И това са такива групи менеджерски. Дидие Кутон, примерно, един такъв, който направи кариерата на много хора. И хубавото за Никола е, че той попадна при групата, която се занимава с Алонсо. Или там най-отгоре е Флавио Бриатори. Но ако той успее... Сега, тази раздяла на Алонсо с Алпин не е добра за него. Защото Алпин, особено след това, което стана с Пиастри, ще бъдат много резервирани към инвестиране на нови и нови пари в млади пилоти, които не са гарантирано така ангажирани с тяхната програма. Това е, иначе няма как. Той няма тия възможности. Семейството му, нали, тия, които са милиардерските синове, окей, нали, ама те са двама. И така че това е, което просто му желая, нали, семейството му да успеят да хванат след тая титул, която взе, възможно най-бързо да отиде във Формула 3, и то в добър отбор, което обаче изисква ресурси, защото каквито и, нали, резерви да има към представянето на Рабаджиев на времето, но Рабаджиев попадна в много слаб отбор. И окей, той, нали, имаше ресурси, плати си, но не може ти с последния отбор, каквито и настройки да направиш, и дори да си супер талантлив, не става. Формулата е, автомобилният спорт е такъв, че трябва да имаш силна кола, за да се случват нещата. И това просто му желая, да бъде в такава група. Ако е направил наистина толкова силно впечатление, примерно хората около Бриатори да кажат, да, ще инвестираме в него тук 3 милиона, до година 5 милиона, ние си ги вземем тройно, ако той наистина стигне до това. Защото те пък подписват един контракт с него, от който на времето, както Вили Вебер взимаше 20% от заплатата на Шумахер. Всички приходи на Шумахер, 20% си бяха за Вили Вебер. Този ред на мисли, Никола, между другото, впечатли много на тестовете на Формула 3. И сега да изчакаме, естествено, още малко, докато стане ясно, докато се оповести, но има поводи за това да се надяваме, че във Формула 3, в силен отбор, може да демонстрира най-доброто от себе си. Абсолютно. Вие видяхте, той започна сезона с проблеми при стартирането, защото нямаше той опит да тая процедура по стартирането, и след това нещата се подредиха и се научи супер бързо. Значи един от най-така важните елементи в развитието на Люклер, примерно, е точно този. Люклер буквално първите две години състезание след състезание той грешките от предходните ги изчистваше. Или примерно прави нещо, което не е съвсем добре, и следващото състезание го прави по-добре. Просто го напредва, усеща го как да се подобри. И това е голям талант. За Ники, между другото, първия момент, в който идва на картинга тук, между другото, в Рингцентре. Да, той, в крайна сметка, прави огромно впечатление. Веднага, Додо и Коко Върбицелиев, самия Коко на времето също опита, ако помните, да влезе в Формула БМВ, баща му и там приятели Агура обикаляха по фирми да търсят пари. Не ставаше дума и за кой знае колко много пари тогава, още 150 000 евро, мисля, че търсеха, за да пробие в БМВ, Формула БМВ. Не можаха да намерят, и си спомням, че Мюке, един от големите германски така шефове на отбори в ниските формули, Мюке, когато беше гледал записи от негови състезания, тогава неговите пилоти на Мюке бяха съперници на Върбицелиев. И
той не разполагаше изобщо, не подозираше с това, с каква техника те разполагат и как примерно те следят и неговото движение в завоите. И всичко това се вижда и затова трябва да си в добър отбор, иначе нещата не се получават. Просто слабите отбори не ти дават шанс. Окей, да, когато стигнеш вече по-високо ниво, да речем, нали, вижда се веднага един талант, спомням си Алонското дебютира с Минарди, нали, всички 12-ти беше в първото си състезание, с Минарди на старта. Те просто казаха, това е невъзможно. Нали, но окей, това са изключения. Нали, това веднъж на 10 години се случва нещо такова. Да видим, наистина, само му желаем успех. Той просто е супер талантлив. Но то трябва да има късмет. И да може да се продаде добре. Защото това зависи адски много и от комуникативност. Това говорил съм си примерно с хора от Макларан, примерно от Падока, които ми казват, ми един пилот се оценява и по това как се държи пред медиите, пред отбора, как влиза в бокса, нали, когато е някакъв кривак, нали, примерно пастор Малдонадо, но Малдонадо имаше зад гърба си Венецуела и Петрола и така нататък, нали, влиза и той... Но всичко е различно и трябва да просто да се учи. Иначе в самите школи, които те имат всичките тези отбори, има и подобен тип обучение на начин на комуникация, на връзка с хората. Здравейте, Николай Николов се казвам. Често съм задавал въпроси във вашата рубрика. Да. Не искам да изпадам в подробности колко много ви уважавам и колко харесвам и чета и си купувам вашето списание. Само ще ви кажа, че ви благодаря за това, че правите българско авторско съдържание за Формула 1 и ние може да кажем, че имаме истинска F1 медия, нали, не просто преведени от английски новини, за което ви благодаря. И в тази връзка и моя въпрос, може ли да ни разкажете нещо по-интересно, ваша любима случка или ваше любимо интервю с даден човек, някакви подробности по уговарянето на това интервю или някой човек, който ви е направил най-голямо впечатление от срещите ви по пистите? Интервюта, действително много, много такива истории и случаи има. Може би най-впечатляващо за мен беше интервюто ми с Ники Лауда преди много години. Значи, може би 2006-та, ако не се лъжа, точно 2006-та, защото беше някаква годишнина от 76-та година. И исках да говоря с него и питах колеги, как да стане. Той тогава не беше обвързан нито с Мерцедес, нито с Ферари. Това беше един такъв период отделен. И те ми казаха, ми как ти ще го питаш? Той просто няма пресетешета, няма лист с желаещи да тия неща. Той коментираше тогава за РТЛ като експерт в студията им преди състезанията. Слезнах долу, той, както обикновено тогава, си стоеше и си пиеше кафето в моторхолма на Бърни, защото те си бяха много близки. И отидох, питах го така и така го си хвалда. Той каза, къде сте? Казвам, в България. За какво искате да говорим? Така и така, за катастрофата ви. Тото беше точно Нюрбургринг. И той каза, така, добре, да, списам, окей, да. Неделя 10 без 15 тук. Имате 20 минути. Това е. Няма никакви други неща. Седнахме, той беше там, когато аз отидох. Пиеше си кафето, заповядайте, слушай. Това е просто стария тип отношение и отговаряше дълго и изключително подробно, разказваше за всички неща, които са важни, които той винаги е смятал за важни. Той казва, аз исках да се върна в колата и съветвам всеки човек, който е преживял нещо подобно, да се върне в колата, ако може на следващия ден. Защото ден по-късно, след още един ден, започваш да се страхуваш. Все повече и повече. Трябва да си там, да го махнеш от главата си, независимо, че те боли, независимо от всички тия неща, трябва да се концентрираш, да работиш и да кажеш, че това все едно не се е случило. Иначе затъваш. Такива неща си говорихме вече и съвсем други работи, но беше наистина много страхотно.
той е наистина човек от невероятна класа, като личност, като интелект. Като състезател, може би, окей, 84-та година, Ален Прост беше по-бърз, но вау да губи. Така че това е също много важен елемент в успеха. И такива много, много интересни са с Бърни, с Хамилтън, просто такива срещи никога не се забравят, но тези хора в большинството си са първо изключително добронамерени, много коректни, много точни. И много няма, нали, сега разказват се легенди за единствено за Хънт, който е бил малко по-така. Но когато и той е сядал, примерно, да даде интервю, го е правил добре. Съвременните пилоти пък са... Сега, проблема е малко с пресата шедата и с някои заучени фрази, които те просто говорят непрекъснато, но в крайна сметка то си зависи от това какво го питаш. Нали? Ако те, понеже им омръзно, отговарят на едни и същи въпроси и го правят доста механично и Кими буквално ги, как да кажа, ги преекспонираше тия неща. Той, защото 35 пъти му задават един и същи въпрос, той вика да. Какво да каже човек? Просто няма смисъл да му се задава пак този въпрос. Ако го питаш нещо друго, с Кими, примерно, интервю беше много хубаво. Първо, че той само одобряваше в един период хората, с които говори. И, примерно, махаше всички тия, които знаят, че са... ще го питат едно и също, деца го питали на пресконференцията. Седна, ми говори човек от България, добре, супер. И говори по-смислено, когато... Така че има го този момент, че те също са хора и сега колкото и времето и да им е отделено за медиите, защото техния график е абсолютно ясно и точно прецизиран. Толкова и толкова, че се пристигат на пистата, почват стречинг, почват среща с инженерите, толкова до толкова, че са интервюта с тази телевизия, с една телевизия, местния еди кой си, примерно, важен за тях медиен продукт. И между другото, една от спорните точки, договорите, които пилотите много често обсъждат напоследък, е точно това време. Примерно Хамилтън в последния си договор, който подписваше миналата година, или спомняте си тая сага, той искаше това време още да се намали. Да бе, човек, но ти си най-голямата звезда. Нали? Аз спомням, че бях 76-ти там в някакъв списък на чакащите, докато или не ми се обади Брадли Уорд да ми каже, ти щом ще идваш в Баку, те три му се отказаха, защото Баку е трудна дестинация, имаш го. Това е... Формула 1 е много такъв затворен свят. Как да ви кажа? Те се познават абсолютно всички хора, пътуват, живеят заедно, сега както ги направят до година, 24 седмици, това е 24 уикенда от 52, като уикенда започва в четвъртък и свършва в понеделник, често пъти са бек-то-бек. Те живеят заедно и се познават всички хора, включително момичетата в хоспиталите и там, където сервират кафе с тези, които са в съседния моторхолм, механиците се познават, инженерите се познават и всички знаят какво се случва. Просто един до друг са подредени и така. И сега голямата тема, нали, този уикенд и изобщо напоследък е какво правим с евентуално превишаването на бюджетите. В правилника никъде не пише какво ще се случи с отбор, който е надвишил, примерно, разходите си с 100 000, с 1 милион, с 5 милиона. И ако там е написано с 100 000, порицание. С 1 милион глоба. Още 1 милион или, примерно, намаляване на времето, което ти развиваш следващата кола в тунела. Когато тия неща не са разписани, следват такива безумни решения. Защото това беше за мене до ден днешен едно абсолютно абсурдно решение, защото както и на Монца буквално преди колко и месец. Защо не спира състезанието? Пак това е, което ти си направил като прецедент в Баку няколко месеца по-рано. Ти си го направил, нали? То не е... Те се разбрали през лятото да няма състезание, което завършва зад кола за сигурност. Окей, разбрали се. И какво направиха на Монца тази година? Завършиха зад кола за сигурност. Значи, това са едни такива непоследователни и безумни решения, които
за мен ще продължат да тровят формулата, защото това, което стана, е отровно. И окей, интереса световния е избухна. Няма, пистите са претъпкани. Това, което има като позитив от цялото нещо е, че има страшно много коментари, социални мрежи, нали? Просто изведнъж интереса още и още нараства, което носи приходи. Ама те са малко криви тези приходи, според мен. Нали? Не знам как да го кажа. По-хубави са приходите, които идват от това, че адски много млади хора, просто целият свят в момента с Netflix, това, което направиха с Netflix, е наистина забележително. Цяло поколение започва да гледа Формула 1. И те, окей, голямата част от тях се асоциират с Макс или с Люклер, защото това са младите момчета, Хамилтън е от фешън, Алонсо вече е дядо, нали? Те не го борят за жив. И в крайна сметка това е, което според мен е, беше апотеоз на глупостите, които Майкъл Маси направи. Като се почне от първото състезание, не може в хода на самото състезание ти да кажеш, ще минавате на шести завой, окей. В един момент те се обаждат и казват, ма той, минавайки извън очертанията, печели предимство, ти се обаждаш на Хамилтън и му казваш, не може вече да минаваш, той казва, нали, казахте, че може, вчера го говорихме, че може. Това е безумие. И накрая стигнаха до този фарс, който беше много, много нечестен. Той беше нечестен и за Хамилтън, беше нечестен и за Макс. Защото Хамилтън си печеляше титлата, окей, нали, но тогава щеше да има огромна такава вълна, ама вие защо на първия завой там, нали, в началото на състезанието нищо не направихте? Просто, когато тръгнеш да правиш такива компромисни решения, стигаш до задънена улица и за мен Майкъл Маси го махнаха абсолютно правилно. Независимо от факта, че те си измиха ръцете с него, те си измиха ръцете с него за това, че не са написали правилата както трябва. И сега ще видим тази вечер какъв ще бъде следващия фарс или изобщо какво ще се случи с това развитие на тия бюджети, за които толкова много също се говори по време на Сингапур. На какво да ви кажа? Отиваме на среща с Тото Волф вечерта след квалификацията в събота. Въобще не се говори за квалификация, за настройки, за това какво стана с Ръсел, нали? Там имаше буквално едно изречение, в което той каза, ми, нали, така и така, като върнеше гъста, ама то оставаше дросъл отворен на 10%, когато го буташе напред. За мен това беше единственото смислено изречение в целия брифинг. Защото той започна с това, ами ние нямаме конкретни цифри и не сме 100% сигурни, че Red Bull са нарушили, ама ако са нарушили с 5, 10 или 10 милиона, това значи еди какво си, нашия примерно ресурс за развитие 4 милиона, ако те са похарчили 5 милиона, ето защо ни бият. Просто е нечестно е по такъв начин, но от друга страна има много такива неща в историята на формулата и според мен ФИА го прави до някъде умишлено, защото така те си остават винаги вратичка да влияят на развитието на шампионата, защото не би трябвало. Значи имаме чисто спортна федерация, която да разглежда развитието на шампионата от спортна гледна точка. Имаме комерциална група, която се интересува от успеха и те не би трябвало да имат допирни точки. И защото се говори, че Майкъл Маси, примерно по време на последното състезание, се е чул с Доменикали. А не би трябвало. Майкъл Маси, какво се чува с Доменикали? Как да действат? Нали, Доменикали е шеф от страна на Liberty Media, които са носители на търговските права. Що трябва да говори с него? Той си има правилник, трябва да го изпълни. Правилника пише, че трябва всички коли да минат. Или по същия начин, аз ви казвам, в Монца имахме подобен случай, то съвсем скоро. Окей, Майкъл Маси вече го няма. Нилс Витик го взехме от ДТМ, където също имаше, трябва може да разкаже по-подробно миналата година, скандал. Така че това са неща, но от друга страна, вижте, хората си хора. Значи, всеки прави грешки. Каквото и да си говорим, особено пък в Абу Даби, в тая напрегната атмосфера и това, което стана, и ти изведнъж трябва да решаваш рамките на една обиколка. И той се позова на това, което са се разбрали през лятото. През лятото се разбрали, особено пък по
последното състезание, да не завършва зад кола за сигурност. Той вижда, че ако изчака всички да минат между тях двамата, състезанието ще свърши. И тогава даде тая безумна команда, тия, които са между тях, да се махнат. Кои им даде една обиколка, в която шампионата се промени. Пак казвам, не, титлата на Макси беше абсолютно, той си направи страхотен сезон миналата година, но самото решение, то винаги ще остане петно за него. Но същата история е с Прост и Сена. Значи, ако се върнете назад в годините, титлата на Прост 89-та година до ден днешен е спорна. И защото в крайна сметка те казват, Сена се върна на S-образния на Сузука, където е тая този уикенд състезанието, се върна не от там, откъдето трябва. И го дисквалифицираме, защото ако той си беше с 9 точки от Сузука, шампион. Така че това са такива неща. Сега, пилотите, естествено, как да го преживеят? Аз четох страхотното интервю в Vanity Fair с Хамилтън, сега докато летяхме. Там всъщност интересното е, че зимата, миналата зима, реално го изважда от цялата ситуация жената на Джордж Лукас. Те празнуват заедно Коледа, Нова година, и той бил почти наистина готов да се откаже след тая това развитие, както Сена, нали, на времето. Беше си хвърлил лиценза и Жан-Мари Балестро му каза, ако не се извиниш, няма да си пилот във Формула 1. Взимаме ти лиценза и няма да караш. И Сена, какво да правиш? Така е. Това са неща. Ще остане спорно. Самия сезон беше наистина великолепен. И това, такива сезони правят Формула 1. Винаги има спорни моменти. Значи 76-та година, нали, който направиха този велик филм Ръж, там също има един куп подобни събития. Нали. Баклара на 18 мм по-широк. Кога го меряте въпроса? Нали. Преди, след състезанието, помните 2003-та година с гумите, каква беше историята на Мишлен, които бяха, нали, приши измерването на ширината преди състезанието един размер, когато свърши състезанието друг, и те ги накараха да бъдат със същия размер и като завърши състезанието. И тогава те трябваше да променят гумите. И това беше пет състезания преди края. Точно така. И картината рязко се промени. Иначе Кими и Монтоя в някаква степен можеше да наистина се борят за титлата. Това е. Какво беше втори въпрос? Ми, не, честно казано, нищо не знам, което да е различно от това, което всички знаем. Сега, тъжното е, че вероятно Мик няма да намери място до година. Нали, това вече малко или повече ще бъде лошо, но той е различен. Той не е Михаил. Просто е супер възпитан, готин. Но няма тоя, как да кажеш, тоя убийствен усет към победата, към успеха, към това да си... Може би няма тая мотивация. Различно е. Просто е много различно. Шумахер беше просто денонощно отдаден на това да спечели. Здравейте, аз съм Пламен Николов, благодаря ви за събитието. Моя въпрос е свързан с тенденцията спорта да става все по-високотехнологичен. И каква е ролята при конструирането на съвременните болиди и двигатели, въобще всичко, на високите технологии, на изкуствения интелект, на машинното самообучение, машин лърнинг, т.е. в бъдеще каква ще е ролята на хора като Adrian Newey, ще има ли наследници или всичко ще бъде унифицирано благодарение на супер възможностите на съвременните компютри? Ами, честно да ви кажа, опасявам се, че точно това е бъдещето. Значи тази година, нали, след целия COVID, имах, вече казвам, възможност да си направя първо интервю с Гъсли и го питах точно в тая посока, нали, не толкова разликата между Алфа Таури и Ред Бул като големина на отборите, по-скоро като идеи. Защото Ньюи е действително уникален талант да види, буквално да види как ще мине въздушния поток, каква сила на притискане ще даде и така нататък в мозъка си, без да го изчислява. Но
подобен тип инженери и така звезди по-скоро няма да има в бъдеще много. По-скоро всичко ще бъде свързано и е свързано с това ти с каква технология разполагаш и как тази технология работи. Значи, ние имахме преди, не помня колко време, с SIP, с SAP, някакви такива добри отношения, връзки. Те даваха страхотни данни за това как примерно огромни матрици от данни се обработват за единица време, за да се получи дадена конструкция оптимална. Ли става дума, примерно, да се изчисли една повърхнина, колко да е дебела, примерно като структура на карбона, при какво точно конфигуриране ще даде точно определена сила. Колкото по-мощни средства ти имаш да изчислиш това нещо, по-модерни, по-силни компютри, толкова по-силен си спрямо този, който разполага с старите технологии. Значи, ето сега всички говорим, Астън Мартин. Астън Мартин инвестира гигантски пари в това нещо. Уилямс и Макларън са с тунели от преди, вече не помня колко години. И затова Уилямс и Макларън от топ сега са в дъното. Нали? В същото време останалите са много по-напред. И се страхувам, че действително технологиите все повече ще имат решаваща роля при това да постигнеш някакъв добър крайен резултат. Но точно поради тая причина, за следващия етап от развитието на спорта, FIA, сега тук не може, нали, да се изкривим и американците, и Liberty, искат да направят правилата така, че полето, мястото, в което ти можеш да се развиваш, да е много тясно. Значи, те искат да се дефинират един куп неща. Значи, в момента, да речем, има абсолютно ясни параметри за височината на коляновия вал, големината, теглото на двигателя, всички тия работи. Но тези задължителни параметри те искат да ги увеличат още и още. В смисъл, колите ще бъдат все по-унифицирани от гледна точка на правилата, но пак в тия най-дребни детайли силните ще бъдат силни. И за това беше презумпцията да се въведе бюджетния таван. За да може ти все пак, нали, едните разполагаха с 350 милиона, в крайна сметка харчеха Мерцедес, Ред Бул и Ферари по 350 милиона на сезон, преди да въведат са тия бюджетни ограничения, защото те да са нарушили, с 5-10 милиона, но едните имаха бюджет 120 милиона, другите 350 милиона. И сега с тия бюджетни ограничения, които те трябва да влезат в сила постепенно, те няма да стане. Та година до година не, но след 5-6 години те искат всички отбори да бъдат с много по-изравнени възможности в това отношение. Дали? Бюджета, т.е. парите, да са ограничителя. Защото ти с 140 милиона, когато и аз и ти, всеки разполага с 140 милиона, ще си купиме възможно най-доброто. И вече идеята на този, който конструира, за да вкараме в компютъра въпросното нещо, което да го изследваме, ще даде резултат. Не знам дали ще има пак такъв супер талант, нали, като Ню, и то, между другото, някой беше пратил такъв въпрос, отговаряхме. Тези по-млади инженери, те са по-неизвестни, но от тях зависи и много по-малко. Сега всичко е разделено. Сега да видим Дан Фелос, примерно, какво ще направи в Астън Мартин за следващата година. Защото там има и много пари, строят тунел, който тя стане за 23-та година, нали? И не случайно в крайна сметка и така се гледа много към тях, защото той се смята за много голям талант. Джеймс Ки също се смяташе за страхотен наследник на Ньюи в Макларън, но ето че сега тръгна в не съвсем правилна посока. Сега може би ще се оправят нещата, но Макларън са технологично изостанали. Уилямс, да не говорим, те там са страшно назад. И в тая връзка, да, техниката става много важна, но от друга страна, пак на пистата, колите ще са с 2, 3, 5 десети от секундата максимум разлика една спрямо друга. 2, 3, 5 десети от секундата са преодолими от един пилот.
Тоест, ако той направи мега обиколка, кара по-добре и работи по-добре с гумите в по-дълга серия, ако има хармония между колата и пилота, нищо, че тази е по-бърза. Ти пак можеш да ги биеш. Тази година, например, първата половина, ако се спомняте, имаше състезания, в които Red Bull победиха, а нямаха най-бързата кола. И Макс няколко пъти каза: окей, ние спечелихме, ама не комфортно. След това почнаха да печелят комфортно. Така че тук надеждата е точно в това, че те се опитват с това да ги притиснат и всички да работят горе-долу в един и същи параметри. Не да има супер богати и супер бедни. Американците гледат всичко това от американския футбол. Значи Liberty преди години даваха за пример как примерно техната футболна лига имало, да, имало гиганти, които се съгласили да намалят ресурсите, които отделят, да купуват по-малко играчи, да направили са с такава структура като в NBA, да драфт с взимане на играчи, за да изравнят силите. И в момента и гигантите печелят повече пари, защото цялата лига е по-високо и генерира повече приходи. И в тази връзка е и това, което формулата прави, защото Тото Волф, примерно в Сингапур, сега обясняваше: хора, ние за това се съгласихме, всички ние се съгласихме да въведем тия ограничения, за да се изравнят силите, спорта да стане по-интересен и да печелим всички заедно повече пари. Което е факт, защото в момента формулата генерира вече повече пари от времето на Бърни. И то не малко повече. Защото освен това има и социалните мрежи, които също генерират пари, пари, пари. И спонсорите буквално чакат на опашка. Което също е много интересно. Виждате колко отбори се опитват да влезат във Формула 1. И то в сезон, в който е ясен шампиона 5 кръга преди края. Това е също показателно, че може би и те, примерно големи инвеститори, защото да речем в Макларен влезе Дориотън, в Уилямс, в Макларен влезе един друг американски такъв инвестиционен фонд за инвестиции в спорта, които притежават, нали, акции в някакви отбори различни, в различни спортове, те инвестират в тези спортове, където знаят, че има пари. А пари има там, където има състезания, където няма състезания, няма. Когато е скучно и шампиона и ясен пет кръга преди края. Но според мен това е само тая година. До година няма да е така. Така че, наистина, този въпрос е много интересен, но пак ще зависи много от технологиите, но пак ще се върнем и на хората, защото те управляват всичко. Така че това е. Благодаря за въпроса. Ето мен е тук на трети ред. Заповядайте. Здравейте, казвам се Веселин Хралампиев и вашето списание е една година по-голямо от мен. Въпреки това, от 2011 година имам всеки един брой и поздравявам за това, което правите, да не продължите. Въпросът ми е: имате ли информация относно здравословното състояние на собственика на Red Bull Дитрих Матшиц, тъй като в последно време се чува, че той не е съвсем добре, и от друга страна, какво се случи, че сделката с Porsche пропадна? Значи, буквално тази сутрин си говорихме, че вероятно той дори може да си отишъл, но не го обявяват. Той е в доста тежко състояние от много време, нямаше го в Австрия на състезанието и още там слушах колеги, които говориха, че е в болница и че едва ли дълго ще остане. Той си е на години човека. Проблема, ако изобщо може, нали, така да използваме тая дума за Red Bull, е свързан с това, че ако Матешиц си отиде, за Red Bull като отбор във Формула 1 говорим, цялата собственост на Red Bull преминава на тайландците, на неговия съдружник, неговото семейство, които и без друго имат 51%, точно така, повече участие, и вече те ще решат от тук насетне какво да се прави. С всички дейности на Red Bull, значи футболни отбори, скокове от стратосферата и дали това ще се промени, никой не знае. Сега сделката с Porsche действително беше провалена, може би, не казвам, че това е сигурно, от хората под Матешиц. Много голяма степен от Марко, който има огромни правомощия реално.
хора на всички останали, които вероятно и от кръг около Матешиц, хора, които ние не познаваме, те не са в Падука, нали? но те следят интересите на компанията, които казват, окей, ама защо да дадем 50% на Porsche, да им дадем правото да определят пилотите, политиката на отбора, всички тия неща, които ние всичко това сме направили, те ще дадат едни пари, които ние с тях и без тях ще се оправим, както се вижда. Още повече, че действително плана беше Powertrain, Red Bull Powertrain, където те взеха хора от Mercedes, назначиха 300 души. Твърди се, че правят вече абсолютно завършена конфигурация на двигателя, даже на тест на това, което е за 26-та година. И Porsche тя да направи електрическата част, за която тя ще бъде, нали, различна. Правилата за 26-та година, знаете, няма да има мотор генератор свързан с турбото, само голям, свързан с кинетичната енергия, който тя да дава 50% от силата на задвижване, 50% от двигателя с вътрешно горене, защото в момента са 850 конски сили от двигателя с вътрешно горене и 120 от всичката електрическа периферия, като тя са 50/50, т.е. по 500 конски сили. Porsche бяха поели ангажимента да направят всичко свързано с електрическата система, но това още повече накара Red Bull да се замисли защо да им дадем 50% от целия бизнес. Защото говорим за това, Porsche да вземе 50% от Red Bull Technology, т.е. от изграждането на цялата така разработка на автомобилите и на всичко останало. Също сравнително малка сума пари. И според мен наделя така желанието им, тъй като видяха и промяната в Honda. Нали? Голямата промяна, днес новината, че Honda си връща логата по колите, цялото състезание ще бъде брандирано в Honda. Honda се смени борда на директорите. И сега, вместо от тая политика, която предишния борд имаше твърдо само 100% електрическа енергия, новите хора казват, да, да, ама чакай сега, то първо света няма да е 100% електрическа енергия, единствено и само ще има много синтетични горива. Honda е най-големият производител на двигатели, включително извънбордни двигатели за лодки, които няма как да станат на ток, нали, кораби и така нататък. И те виждат в тая перспектива на 100% синтетика във формула, но до 2300 година горивото тя да е абсолютно въглеродно неутрално във формулата. И Honda казва, защо да излезем от това. Още повече, че ние до 2025 година вече имаме контракт, т.е. Honda ще прави двигателите на Red Bull, а тези в Powertrain, тия души, хора толкова с високи заплати и всичко останало, те така или иначе вече работят за 26-та година. И Honda, според това, което чета днес, нали, не съм бил, дет се казва, но те са се срещали в Токио, там, в централата на Honda, и в крайна сметка са се уговорили, че Honda с лекота ще поеме това, което Porsche искаше да прави. Още повече, че познава вече много по-добре и това, което е като двигател с вътрешно горене. При положение, че няма да се бърка изобщо в работата на отбора, няма да ще продължи вероятно и да дава пари, защото Honda до миналата година даваха 100 милиона. Плюс това, че даваха готовия двигател и всичко както си е. Или те, това беше сделката и с Макларен. Макларен нещата не се получиха. И днес видях, и то аз мисля, че съм го казал най-веднъж, но Михаел Шмидт, който е изключително добре информиран в автомоторен спорт, че Hyundai са били на среща с в крайна сметка с Доменикали, иска да влезат във формулата, и те с драго сърце биха поели това нещо, защото Hyundai също търси, при положение, че аудиторията отново набъбва. И говорим за някакви милиони, милиарди хора. В щатите ще има 3 състезания и Hyundai са готови да поемат това нещо и да влезат в това. Или, примерно, друга компания, която да поеме. И Red Bull просто, според мен, решиха, че това е вече неизгодно за тях. А забавянето дойде от всички тия пак неща, за които си говорихме, като взимане на решение в FIA.
защото те твърде дълго обмисляха, трябваше да обявят още в Австрия. И помните как изтече информация, защото те бяха направили запитване там според законодателството на един куп държави за антитръстовото законодателство, дали може да се придобият 50% от Порше, Порше да придобие 50% в Red Bull. И това бяха питали правителството на Марокко и плюс всички други неща. Естествено, там някой го изнесе и го пусна на прес, защото за да може тази сделка да бъде обявена световно. Плюс всички други разправи, които имаха, колко да са тия компоненти и какви други неща. През това време Audi си изключи сделката с Zauber. Реално тя ще бъде обявена. Audi ще купи Zauber, Audi ще прави целият автомобил. Така че те пак ще участват в формулата, но с една марка, не с две. Иване, както в ток-шоу, дали на ток-шоу, дали на живо, времето никога не стига, но естествено благодарности към всички за страхотните въпроси и за участието, нали така? Да, да, благодаря на всички, че дойдоха, за интереса и за това, че наистина следят така толкова години това, което правим. И благодаря отново. Това е. Още веднъж, на 26-ти състезанието, в което може да вземете участие по картинг, тук в Рингмола. До тогава, естествено, квалификационните обиколки, които да направите. Всичко това, естествено, накрая с наградата от нашите партньори от Керхер, но 23 години клуб S1, много повече Иван Тенчев и се надяваме още много също така и за напред. Бяхте чудесна публика, мерси много за участие. Благодаря.